Здравейте, казвам се Вихрем Олевски и съм анализатор в Admiral Markets. Днес бих искал да ви представя кратка презентация с една от възможностите за намаление на риска при търговия с отделни акции, която Admiral Markets предлага. За тази цел избрах компанията Volkswagen, защото при нея имаше и все още има проблеми с регулаторите в различни страни. През миналата година Volkswagen беше разтърсена от огромен скандал с обвинение на Агенцията за защита на околната среда на САЩ за манипулиране на тестовете за емисии на дизелово гориво. Volkswagen е стара и отвратена компания. Тя е основана през 1937 година и е вторият най-голям производител на коли в света и най-големият в Европа, а според последните данни на агенцията Focus for Move, Volkswagen заема челната позиция по продажби в света за първите 9 месеца на тази година с обща реализация от близо 7 милиона и 600 хиляди единици. Миналата година от Volkswagen потвърдиха, че в над 11 милиона автомобила е бил инсталиран софтуер, който е манипулирал отчитането на вредните газове. През миналия месец съдът в САЩ одобри решение за изплащане на над 14 милиарда долара обезщетение от Volkswagen заради нанесените щети. Това естествено се отрази на счетоводните данни на компанията. Графиката показва цените на акциите на Volkswagen с синята крива и един от фундаменталните показатели печалба на акция с оранжевата крива. Последният годишен отчет на компанията за 2015 година показва загуба от над 4 милиарда евро в сравнение с печалба от 12 милиарда евро за 2014 година. Дивидендната доходност също се стремя рязко за миналата година до 0,13% в сравнение с 2,63% за 2014 година. Към 11 ноември тази година пазарната капитализация на Volkswagen е 69 милиарда евро, докато на нейния немски конкурент Daimler е 74 милиарда евро. Същевременно Европейската комисия повиши натиска върху Volkswagen, за да компенсира собствениците на манипулираните автомобили в Европа, където са регистрирани по-голямата част от тях. Поради изложените доводи е удачно да се вземе позиция в немския борсов индекс DAX 30, защото той се състои от 30-те най-добри компании от различни сектори в Германия, а Volkswagen има тегло в индекса от 3,46%. Тази графика показва сравнение на котировките на немския индекс DAX 30 и цените на акциите на Volkswagen с оранжевата крива. Вижда се, че Volkswagen се представя значително по-зле от борсовия индекс на Германия. Специално за DAX, Admiral Markets предлага едни от най-конкурентните условия в индустрията. Отделно от това, в търговската платформа има включени авангардни функции за управление на търговията и риска, като например Supreme Edition и функцията защита от волатилност. Повече информация за тях може да намерите на сайта ни. Благодаря ви за вниманието и успех в търговията на финансовите пазари!